pamporu 19. I dneska měla zase pam. Zbral jsem si kovánice do hotela. No. Neže няма да имам време за това да се върна до хотела и да направя пантенето, ще направя едно изтичване. Е така с маратонките по снега. Пък да видим, може да ми хареса. Днеска си мислих за това как се... каква стратегия имам за справянето с проблемите, защото проблемите са неизбежна част от живота на всеки един от нас. И си мисля обаче, че малко хора имат стратегия за това какво правим, когато се появи проблем. Дали първото нещо е да се ядосаме или по-скоро да погледнем спокойно ситуацията и да изберем най-добрата опция според това, според картите, които са ни дадени. Току-що изкачих първия по-голям баир. Интересно, с катеренето нагоре, освен че губиш от интерес, от физическия си багаж, сваляш си якито, блузата и така нататък, по същия начин се разтоварваш и интелектуално. Това е много силно при катеренето в планините. С други думи, когато има някакъв проблем, най-доброто решение е да помислим за другите опции, да сменим тактиката и да се възползваме от ситуацията. Катеренето по ски също е много яко. А пътичането по тези вафлички е феноменално. Лесно да си измисляме извинения, но когато го правим, трябва да знаем, че извиненията звучат най-добре само в нашите уши. В ушите на другите извиненията не звучат нито правдоподобно, нито окей. Собствената увереност, която се постига чрез вътрешни победи, не чрез външни похвали и одобрение на външните хора. Няма нищо лошо да те уважават, но това е биопродукт от това, че ти уважаваш себе си и правиш правилните неща. Не за да угодиш и да се харесаш на другите хора, а за да направиш правилното нещо, за да израснеш, за да промениш своя потенциал, за да изразиш своя потенциал, защото подаръкът на Бог към теб е твоя потенциал, а подаръкът на теб към Бог е да осъществиш своя потенциал чрез предизвикателства и чрез израстване на собствените си извинения и ограничения.